Здравейте, дами и господа, аз съм Ники Кънчев. Вие гледате на живо по Нова телевизия Пари на мига. Целият екип на нашата игра поднася своите съболезнования и изразява съпричастност с близките на жертвите на жестоката катастрофа на автомагистрала Тракия снощи. За съжаление, животът понякога ни поднася горчевина, друг път съдбата е благословна към нас. Такъв е живота. Целта на играта Пари на мига е да показва светлата страна на нашия живот. Моментните печалби тук започват от 100 лева и съвсем спокойно могат да достигнат до 10 000 лева. Тях може да спечелите още докато играете. Следва и голямата ни дневна печалба, която варира между 10 000 лева и цели 30 000 лева. А в края на всяка седмица човекът, който е събрал най-много точки тук в Пари на мига, получава и седмичната ни печалба, която наброява 21 000 лева. В края на месеца ние ще дадем и нашият голям джакпот, който е над 69 000 лева, а до края на месец юни, до 30 юни има доста време той да се натрупа. В играта могат да участват абонати на всички мобилни оператори. Сега по сценария е време да поканя вчерашният ни победител. Това е госпожа Боряна Манолова от Пловдив. Вчера Боряна спечели 10 000 лева, а сега е на път да избере следващият ни късметлия. Първо да ви поздравя за вашият късмет. Благодаря ви, господин Кънчев. Не се случва всеки ден човек да печели такива суми. Така е. Сега, моля ви, направете щастлив някой от зрителите на Нова телевизия, участвали в Пари на мига. Вие сте. Ами това е номер 0896-8274 и ни липсват две числа или две цифри. 10 000 лева печели този наш зрител. Боряна, вашите 10 000 лева и традиционният въпрос към всички наши участници. Какво ще направите с парите? Къде ще ги инвестирате? Мисля си за една хубава екскурзия до Барселона и вкъщи. Добре. А какво ще пожелате на участниците в Пари на мига? На всички зрители пожелавам моя успех. Добре. Дами и господа, сега ще поканя и господин Ивайло Марков от София. Спечелил моментната ни печалба вчера в размер на 1000 лева. Иво, честито и на вас. Какво ще направите вие с вашите пари? Отивам на почивка с семейството. Къде? На нашото Черноморе. Добре, успех ви желая. Сега, дами и господа, присъствието на моите гости искам да прочита списъка на печелившите в Пари на мига. Тези хора са спечели моментни печалби от нашата игра вчера. Това е Тошко Илиев от Монтана, Зоя Христова от София, Ганка Василева от село Малко Чучовене, Божидар Божилов от Ямбол, Христина Андреева от Лом, Георги Тодоров от Плевен, Христо Ангелов от София, Димитър Стефанов от Пловдив, Галя Колева от град Гълъбово. За да чуете името си в този списък, да участвате в нашите ежедневни тегления, а и за да имате шанс да вземете нашия месечен джакпот, трябва да знаете трите цифри на късмета. Тук те са 181. Сега е време да се свържем с днешният ни победител. Да видим кой е той. Здравейте, аз съм Ники Кънчев и ви звъня от предаването Пари на мига по Нова телевизия. Моля първо да ни се представите. Кое да си проверя? Да ни се представите. Кажете си името, откъде сте? Лидия Стефанова Шишкова. Да. От София съм. Лидия, имаме една много добра новина за вас в този тъжен, иначе за всички българи ден. И то е, че вие печелите 10 000 лева. Много ви благодаря. Ами да, поне вас направихме щастливи. И така, чакаме ви утре в студиото на Пари на мига, за да вземете вашите печалба от тук. И така, Лидия от София спечели. Отново ви искам да ви напомня правилата в Пари на мига. Първо трябва да се регистрирате с празен СМС на кратък номер 181. Тежи куфърчето, нали? Така, преместихте го в другата ръка. Остава да отговорите правилно на поне един въпрос. В Пари на мига могат да участват абонати на МТЛ, на Global и на Viva.com. И така, дами и господа, може да си пробвате вашия късмет тук в Пари на мига. Сега ви оставам в компанията на Румен Луканов и Сделка или не. Утре, в денят на националния траур, ние отново ще имаме предаване. Пари на мига продължава и наистина нашата идея е да правим хората щастливи. От тук нататък всичко зависи само от Господ. Успех на вас, успехи на вас и всичко най-хубаво. Чао, чао, чао!